Хора, здравейте! Днеска ще играем отново Roblox, но не знам каква игра. Каква ви е, не знам. Искате, ама аз ще играя тази, може би. Да, докторите. Ага. И така. Ето хора, в момента съм много добре. Ще бъда така. Сега съм да отидем на едно място. Айде, трима. Четирима сме. Четирима. Айде. Айде, зареждай бе. Това като зареди ще ви почна. И хора, здравейте отново. Вече това зареди. Палачо, палачо, палачо. Гледай го. Точно беше ли усмихнат? Хора, ще върна записките. Хора, трябва да не се усмихнат. Това не ми харесва. Да кой излиза с тебе? Може да те я идвай тук. Аре, май ще добре. Аре. Не мога, майта. Не мога. Не мога да виждам камера. Това разофеле много не ми харесва. Чао, чао! Утре ще играем много.